Днес ще празнувам рождения си ден в Майнкрафт и съм сигурен, че ще си кажете как събрах най-добрите ми приятели от цяла България, с които ще скачаме и ще играем на една интересна мини-игра. Смятам, че ще бъде много интересно, така че нека да не губим повече време и да започваме с едно лесно паркурче. Ето ни, айде всички, давайте да видим кой ще успее първи да стигне. Оха! Газ! Минах през портала. А, как става това е? Това е малко, то е прекалено лесно и е бахче. Ама чакай, аз съм по-слаб. Аз съм по-слаб, не съм толкова добър като вас. Ти... Това е май гаден. А, не мога да го мина. Виж колко съм слаб. Това ме е прекалено тъп. Не мога да го мина. Някой ме бута постоянно. А, успях! Айде, газ! Момчета, как да минам тук, бе? Как се минава? О, слава е много. А, Яро, право, Яни! Добре, стой. Сега, тук ли трябва да скоча? Да. Който ме бутна. Добре, тук съм. Тук. Ева тук. Тук горе ли? Да, малко опасно. О, добре, успях, чекпоинт взех. Yes. Така. Тук. Айде! Добре. А, не, това е много лесно. Много е лесно, аз го бъркам. И така, ето че преминахме успешно паркура, но какво има тук? Това е торта! Точно за рождения ми ден! Честит рожден ден, Яни! Чакайте малко, един по един! Яни, честит рожден ден, да си жив и здрав и напред с YouTube канала към 10 000. О, много ти благодаря! Яни, честит рожден ден, да си здрав, много жени, кои, спексато... към 100 000 и да минеш всичките, които може да си имаш. Искрено много ти благодаря! Айде, Яни, че си рожден ден, напред към 10 милиона. Много жени, много късмет, много всичко ти пожелавам. Благодаря ти, брат! Хора, ако трябва съм честен с вас, такива пожелания при живота ми не съм получавал досега. Буквално ме тръгнахте сърцето. А сега продължаваме с една интересна мини-игра, която е базирана на популярната Nintendo игра Mario Party. Тя включва няколко различни настолни игри, в които главната цел е да се забавляваме. Така, аз съм. Roll Dice имам. 8. Така, наляво или надясно? Ясно. Нагоре по-скоро. Наляво или нагоре? Надясно има зомби. А, не, нагоре. Наляво. Искаме да коста. Кой е плеер? Кой е? Аз съм първи плеер, добре. Double dice, хоп. Е! Кво се случи? Ти си poison. Давай, аз съм тука. Давай ти всички. 4, jump, нагоре. Бра. Пик Монте. Трябва да правиш нещо. Загуби да вземеш някакво животно. Просто какво е това тук? Окей. Okay. Това трябва да го правим това. Трябва да го убием. Не, трябва да се пазиме от... Не, трябва да пазиме от селото. От селото? Трябва да оживее. Добре де? Аре, Миник, имаме още някъде 3 секунди. Чакайте, сега почваме. А, трябва да го удряме, май. Не, още не, чакайте. 3, 2, 1. Не, бе, сега свърши, бе. А, какво? Трябваше да го удряме, за да печелим точки. Аз съм. Аре, бе, хакер. Гледайте. 5. Знаете ли, кое ме кефи за тази игра? Кефи ме, че се таковаме. Нима някакви като мини игри. Да бе, точно. Оха, гледай го! Браво бе! Ай, сега пъй за какво? Слаб си. Това беше разочароващо. А, бутон! Трябва да оцелим бутона. Комбинацията трябва да оцелим. Какво? Това комбинация. Каква е тази комбинация, ако мога да знам? Не знам, просто май трябва да натискам бутонина. Добре. Бобто спечели!
Мой ред. Не. Четири. Четвълка. Хи-хи. Е, не често аз. Двойно заявче. Айде. 12. То ти дал кърче косталево, нека да там не мога да броя, бе. Аха. То ти дал вече дал кърче косталево, аз първо. Е, 9. Той я не направи ти дело аз първо. Давай. Всички ти ме изядах. Яни, ти си най-напред от всички, бе. Да, бе, нали съм рожденник? Рожденник съм все пак. Ей, не мога да скачам. Не мога да е първи. Не, падах, еми ти да си гра. А, не можеш да скачам, това е малко. Това ти казах, че съм цял. Това е твоята грешка. Кой ще играе, хайде на бутилка, дай ми за силка. Тихо! Папа! Много тихо! Папа! И кой си ня, бе? Аз! Яни! Йес! Айде, дай му! Яни! Let's go! Ми се падна 15-ка. Ле-ле, Яни, сад те минах. Double dice, 5 coins, triple dice. Double dice стане 20. Rap dice ще направя. Founder chest, poison, magic lamp. Айде, rap dice. Оха. Направо ви. Пак съм на първо място. Айде, дай му. Я да видим какво ще ми се падне. Осмичка. На къде да върва сега? Назаде. Абе искам от чили нагоре да мина. Я се върни бъга, мен е от към да се повърни. Так? А тук има shortcuttings making. Не, няма. Не, бе, я не ти спечели ли бе? Я не спечели ли? Гошице, давай гошиц. Глеча, ако става. Той отиде нека да уча опеч. Нагоре. Баху, аз бол. Разбърху! Боб, играта стои за малко, спри за малко, спри. А това няма правим. О, Боби! Къде си, Боби? Аре, бе, що не ми дава? Не, убих ти, ба! А какво правим? Лъка стреля назад. Пак Бобчо спечели. Мой! А те, кой не е, какво да ги правим? Ами ета, може да купуваш тях неща. Ще помогна на Яни, ти кой си плеер 2, помагам ти, Яни. А? Иха! Ама не знам какво стана всъщност. Не, аз ти взех твоето, аз ти завзех твоята фигурка. Не бе, не, аз съм си същата. Единичка! Аз ти завзех реда. Аха. Аз спечелих, вижте, че спечелих. Една първо робо. Правим се? Аз спечелих. Лок да първо талант, он дайте ми Яни, лок. Яни, команд бок е с нотворкинг с добре. Не, спектейтър. Ви сте спектейтъри, аз просто трябва да хвърля. Я да им кеш оцеля. Дай! Не, как можах да не оцеля? Умирам. Че аз съм се бил мютнал от не знам колко време. Аз финиш лайна минах, аз съм най-добрия. Какво стат? Никой не мога ме победи. Къде отидох, ма? Айде. Айде пак, гошица, пак. Пак прави някакви неща тук. Трябваше да запомни комбинацията. Не. Нещо трябва да запомни тук комбинация някаква. Еми 4. Не, това е 4 по или далено на еди, какво си еди, що си, виж. Не знам. То удари джакпот. 0 точки взе. Мине взе 0 точки. Слаб си. Ауей. Бобчо, пак оцели девятка. Я не има скинчета, виж, твой има скин. Аз моя го избрах, ма вие не го избрахте, това е проблем. Съм различен. Тим. Това е 3 в 1.
Какво трябва да правим сега? Трябва да го пребиеме. О, ме никой не може да това. Ех, е. Защо не ми дава да мърдам? Стоите ми на мир. Ко? Аз не знам какво стане. На, 20 точки ти е за старт, не. Аз съм, айде зарче, давай зарче. Опа, десятка. Общо ли на всичко общо? Айде звездичка, дай му. Давай гошец. Едно, е не. Е не. Лека бълък. Слапе май. Да. Трябва да стреляте по таргетите. Ей, как ме го взе? Ай, бе. Как ме го взеха? Няма проблеми. Моля те, изи. Не мога, аз отелих едно. Толкова че стига. Не, я не мога. Айде! Последната секунда, скъпи приятели. Айде, хвърляме зарчето. Десятка. Къде съм обаче? Да, да едно. Айде, надясно. Яй, дай това. Не мога да ти дам нищо. Чико е. Оха, колко точки има? И я да експериментирам, всъщност скелетънки и квистенчета. Мъдиш, не. Три пълзарче. Еха! Какво стана, бе? А, две допълнителни. Не пратал куче. А, нещо на май. А, така. Бирам на там, не, на там. Като захита с вас си... Да. Минус 3. Минус 3 точки. Ааа, ти си бълъка на бълъците, заклявам. Ти луд ли си, бе? Добра. Значи да знаете, червеното е гадно. Да, да гадно. Да, да стар. Аз съм син, нали? Да, син съм. Трябва да избере някой колко стъпки да мине. А, бобче, той загина. А, пусна навре. Доджбол! Е, това е той. Това е като... Като MC Mondays. Поне аз, който кай последен поне. Ама то аз съм сеграта. Яни, скачай. Айде игра! Ако не ги оцелиш си, няма да казвам какво. Браво! Беги! Игра, бяре! Въй! Иначе. Айде, аз съм тройно зарче. Иха, 19. Абе, какво това нещо е? Не ми дава 1, 3... Това път надясно, защото предния път нямах късмет. Това път направо, че прачанското село отиде. Го мина, ама че го мина. Айде, оле. Айде. Не, не, бъя, не, аз съм много зле. И аз съм много зле. Брат, аз хвърлих него, До тук смятам да приключвам, защото мини играта се получи много дълга. Ако съберем над 10 харесвания на това видео, задължително ще я играем отново на стрим. Благодаря ви, че гледахте това видео и че уважихте моя рожден ден. Довиждане от мен и до следващия път.